Преди рекламите видяхме как протече по-голяма част от мотосъбора в град Разлог. Сега заедно ще разберем какви изненади има подготвени за всички гости. В последният момент организаторите решиха да отменят стартовите отсечки, но въпреки това всички изпълнения, които видяхме, бяха зрелище за цялата публика. След малко всички мотористи се връщат на местността Предела, където купона продължава с пълна сила. Харесва ли ви мотосъбора? Сега ли пристигате? Не, бяхме горе в града на състезанието. А хареса ли ви състезанието? Много, да, определено много ми хареса. Всичко беше организирано, всичко беше направено както е така по... А смятахте ли, че оказа влияние факта, че нямаше стартови отсечки? Мисля, че това не оказа така окончателно влияние, понеже другите така, да се каже, части от състезанието бяха много атрактивни и много ми харесаха. А очаквате ли с нетърпение да видите какви игри са подготвили организаторите? Да, естествено, че това го очаквам с нетърпение. А според вас важно да се провеждат такива игри, такива изпълнения, стънт? Да, естествено, че това е много хубаво, къде се провеждат такива задачи, защото това показва, че организацията е на много добро ниво. А вие посещавали ли сте други мотосъбори, които се провеждат из страната? Миналия път на Пловдивския събор на Цигов чарк също бях. А в сравнение с останалите мотосъбори, този според вас има ли голяма посещаемост? Значи определено да ви кажа, нали, това е моето мнение, което не искам лично да налагам, но мисля, че като че ли този събор има по-голяма посещаемост и така повече симпатизанти на събора има в момента тук. Не, че на Цигов чарк като цяло беше лош събора, но тук като че ли е по-добра организацията. А на вас лично какво ви харесва най-много на един мотосъбор? Какво търсите, когато дойдете тук? Среща с приятели, самото пътуване ви носи удоволствие? Не самото пътуване, доставя ми определено удоволствие, среща с млади хора, с усмихнати хора, с весели хора и просто всичко определено ми харесва. Затова посещавам, така да се каже, съборите. Мотосъбора, колко хора има тук? Ами те ще бъдат още повече. Хареса ми иначе, да. А за първи път ли идваш? Не. А сравнение с минали години тук има ли повече хора? Има ли по-голям интерес към това мероприятие? Ами да, винаги се увеличава интереса и събираме все повече и повече. А ти специално включи ли се в почната обиколка, която се проведе в града? Ами не успях. А според теб, въпреки че не си успял да се включиш, важно ли да се провеждат такива почтни обиколки? Да, що не е добра идеята според мен. Просто ще сме събрали повече хора и отиваме да направим една почтна обиколка, няма нищо лошо това нещо. А също така и самите жители на града ще видят красивите машини. И ще видят и красивите машини, и че сме посетили и града, и че уважаваме града. И може, примерно, организаторите, ако сетили, да отидем до някой друг паметник и там да уважим, примерно, това нещо.
И според мен цялото това нещо няма нищо лошо, защото е по-голям посещаемост в градовете като цяло, когато има такива мотосъбори и така. Долу в града се проведе атрактивно каране, но нямаше стартови отсечки. Според теб, тяхната липса ще окаже ли влияние? Не. Значи всеки един събор различни работи се организират и то зависи това от организаторите най-вече. И сега като цяло почва как влияние за събора, това е как хората са настроени и как ще си изкарат като цяло. А теб какво ти харесва най-много да ни е мотосъбор? Харесва ми, че се събираме хора, които така имаме нещо горе-долу еднакво. Нали, харесваме моторите, харесваме музиката. Нали, и така. Събрали сте се да се купонясвате тук? Да, се прекараме хубаво и да сме заедно. А ти лично какви мотори си повече почитател? На пистови, на кросови мотори, на чопари? Аз по принцип съм имал пистови мотори предимно, но проявявам интерес и другите мотори съм ги карал и те ми харесват. Просто удоволствието е малко по-различно. Но като цяло всички мотори са с две колела. Всичко има своя чар. Да, определено. Пожелавам ти да се изкараш много интересно на мотосъбора. След малко ще започнат игрите. Интересно ли ти какви игри са подготвени? Аз в принцип знам какви игри са подготвили. Да, те са интересни и винаги всеки път. А би ли се включил в някой от тях? Замислих се, често ти кажа. Значи ще чакаме да се престрашиш и да участваш, да видим как ще се представиш. Добре, си помисля. Идва ли сте друг път на този мотосъбор? Всяка година. А сравнение с минали години има ли повече хора? Аз как съм идвал тук, винаги се е било пълно. А участвахте ли в почната обиколка, която се проведе? Да, всеки път участвам. А според вас важно ли да се провежда такава почетна обиколка, която да преминава по улиците на града, да дава възможност на жителите на града да видят това изящество на моторите? Естествено, задължително е това. А гледахте ли изпълнението на пистата? Да. А смятате ли факта, че нямаше стартови отсечки, че ще окаже негативно влияние върху самия мотосъбор, интереса на хората? Според мен не, защото това вече зависи от организаторите, а организаторите зависят от общини, полиция и така нататък. Така че не е кой знае какво, дали ще има или няма да има, това не зависи от нас, тези, които ходим по събори. А харесаха ли ви стънт изпълненията? Това ли е едно от зрелищата, което събира най-много зрители? То по принцип всичко, което е в самия събор, включено като програма, всичко е зрелище. Вече зависи кой как го възприема. Ние сме тук да се правим хубавото и кефа и така. Всичко ни харесва. Иначе ако не ни харесва, ние сме тук. Точно това ще да я попитам на вас лично какво най-много ви харесва на един мотосъбор. Атмосферата, срещата с приятели, самото пътуване до тук. Кое по-точно ви харесва на един събор? По принцип самото пътуване. Но всеки един събор е за това да могат хората, които се познават или които не се познават, хем да се запознат, хем да се видиш с стари приятели, да седнеш, да си говориш какво е било, що е било и така нататък. А хубаво ли да има такива игри, които са с различна тематика, за да могат хората да участват, да се забавляват? Трябва да бъде по принцип всеки път различно. Всеки път трябва да бъде различно, за да е интересно. Иначе то като едно и също, на хората им писва и в един момент с всеки вече по-натам, с изминалите години, почва да намалява интерес. Трябва всеки път да е различно. А вие лично само ще гледате ли игрите или смятате да участвате в някои от тях? Аз само гледам, за съжаление. Харесва ли ви мотосъбора, колко хора има тук? Определено да, между другото идвам за първи път. Срам е да го кажа, но за първи път идвам. И с какви впечатления ще се тръгнете от този мотосъбор? Какъв спомен ще ви остане? Чакай се, откъде мога да знам предварително какво ще стане. Поне на този етап. Чакай, аз сега идвам. Преди половин час идвам. Не, сигурен съм. В какво съм сигурен? Както винаги ще си тръгна ужасно впечатлен в положителния смисъл. Да, виждам много познати хора. Това като не съм идвал тук на този събор, това не значи, че не съм ходил по събори.
Значи от другите събори, тук хората са пак същите хора, почти. Така че ще ми е много приятно. А защо ще ми е приятно? Защото са предимно млади хора. А това е най-хубавото. Все пак трябва да има млади хора, които да посещават тези мероприятия. Да, но трябва да има и такива като мен, които да разказват какво е било. Съгласна съм. А знаете ли каква програма са подготвили организаторите, какви игри ще има? Не, още не съм се запознал, но има време. Мисля, че се запозная. Не бързате, на момента ще се изненадате. Не, времето е пред нас все пак. Пожелавам ви приятно изкарване! Мерси. Идвали ли сте друг път на този мотосъбор? Не. И какви са впечатленията от него? Харесва ли в самото място? До година пак ще дойда. Хубаво е. А участвахте ли в почната обиколка? Не, А гледахте ли стънт изпълненията долу в града? не, току-що идва. А по принцип, харесват ли ви такива неща или много ни ви впечатляват? Абе, знам ли? Хубаво е, по принцип. Но не хода редовно. А на вас какво най-много ви харесва на един мотосъбор? Самата почивка, среща с приятели? Щом ни вълнуват тези адреналини изпълнения чак толкова много? Това, че се виждам с приятели, нали, съмишленици. Обменяте опит, разказвате за моторите, виждате нови мотори, научавате повече за тях. Да, интересно. А игрите интересувате ли се какви ще са, които след малко ще започнат? Не, нямам интерес. Музиката имам забележка, нещо много меки групи. Нещо по-хард. Да, обикновено от Крю идват този път. Няма да ги видиме, не знам. Може пък да ви изненадат организаторите в последния момент, нищо не се знае тук. Да, но... Първата игра, която организаторите са подготвили, е надпиване с бира. Записани за участие са 10 човека. Нека да видим кой ще победи. Участниците са разделени на две групи. От всяка от тях ще се излучи победител, който се класира за финал. Затруднението в играта е, че организаторите са решили вместо една състезателите да изпият по 2 халби бира на екс. Бързото пиене на ледената течност никак не е за подценяване. Вече виждаме и втората група полуфиналисти, които ще се борят за участие на финала. Те видяха как се справиха техните конкуренти, така че се очаква да са намислили как е най-правилната формула да се подходи към играта. Това вече е най-трудният момент. Заедно с двамата полуфиналисти, сили в играта ще премери и една жена, която не се страхува от тежката конкуренция и е готова да покаже, че нежният пол никога не бива да бъдат подценявани. А пък и най-важното не е да си на първо място, а да участваш и да се забавляваш. Безспорен победител в атрактивното каране е Лъчезар Димитров, който благодарение на уменията си помете конкуренцията. Честито на първенеца, той заслужено печели купата и успя да накара цялата публика на пистата заедно с него да си вдигне адреналина. Видяхме, че първата игра беше много напрегната, но въпреки всичко момчета се справиха с трудната задача да изпият по 2 бири на екс.
Следващата игра, която организаторите са подбрали, е бутане на бирен кек. При първия сблъсък победител в състезанието е Лъчезар. Изглежда не само стънта е неговата силна страна. И тук видяхме голяма конкуренция, но първи финала премина Стоян Грозданов. Той не пожали нито своите сили, нито тези на машината си при избутването на тежкия кек. И тъй като всички тук са приятели, има нужда само от малки имена за обращение. При този дуел победител е Влади. Той се класира и за финала на състезанието. За финала се класираха Влади и Лъчо. Те успяха да победят конкуренцията, но ще е интересно кой от тях ще успее да избута кега след финалната лента. Победител във втората игра бутане на бирен кек е Влади. Той успя, дали благодарение на късмет или положени усилия, да победи конкурента си. Харесва ли ви мотосъбора? Как протича до момента? Каква е програмата, подготвена от организаторите? Идеално е. Всичко е супер. Перфектни състезания. Надпиване с бира. Всичко е супер. Точно както трябва да е на мотосъбор. А вие друг път идвали ли сте на този мотосъбор? Не. На този не. Аз съм от Благоевград, на Благоевградските и на Делвино там съм ходил. Значи да очакваме, че ще се тръгнете от тук с приятни впечатления за този мотосъбор. Абсолютно очарован. А гледахте ли почната обиколка, която се провери? Участвахте ли в нея? Гледахте ли стънт изпълненията? Не, аз дойдех, аз съм офроудър и дойдех през баирите и не можах да дойда рано сутринта. А според вас важно ли се провеждат такива адреналинови изпълнения, както бяха долу на пистата, за да могат зрителите да се полюбуват на това, което момчетата могат? Абсолютно, всеки не може да кара мотор. Това е голема тръпка и голем адреналин. И трябва да се подканва и младото общество да харесва моторите и да усети адреналина и екстремния спорт, да не тръгва по лошия път, а напротив да използва моторите за адреналин и за екстреми, за кеф. Не да се напиват, не да използват наркотици и такива работи. Но въпреки това и да яхнат моторите, трябва да има внимание при карането, безопасност. Всичко трябва да бъде в скобите на разумното. А според вас важно ли е да има такива игри, както тези, които протекоха преди малко? Знаете ли какви са останалите игри, които са подготвили организаторите? Не знам какви са, но трябва да има, да, трябва да се забавляваме. Така и така сме дошли да се забавляваме. А вие лично какво търсите на един мотосъбор? Какво най-много ви харесва? Самия купон тук, среща с приятели, самия път? Атмосферата. Цялата атмосфера ми харесва. Отпускам се, чистия въздух, биричката и така. И възможността да видите толкова много мотори събрани на едно място, наистина много красива картинка. Много, абсолютно. Неповторимо е. Пожелавам ви да си изкарате страхотно до края на вечерта. Благодаря и на вас подобно. Знам, че за да можеш да караш мотор, трябва да имаш определени умения. Но дали има съчетание между умението да караш мотор бавно и същевременно да отцелваш мишена, ще видим след малко как ще се представят момчетата.
Всички участници в тази игра имат 3 опита. Победител е този моторист, който събере най-голям сбор точки. Дори да караш много добре, това няма да ти донесе победата, защото тук трябва и точен мерник. Обратната позиция, да имаш точен мерник, но да нямаш стабилност на мотора, също няма да доведе до по-голям брой точки. Мотористите могат да избират с коя ръка да хвърлят, всеки си има по-силна и точна ръка. Наблюдава се, че при първите стрелички момчетата не са много точни, но вече при вторите си опити са нацелили правилната стратегия. И по тази логика вече на последния си трети опит са все по-близо до центъра на мишената, там където и точките са най-много. До момента никой не е оцелил най-малкия кръг, носещ 9 точки. Но това не е никак лесно. Голяма част от момчетата залагат повече на силата при хвърляне на стрелата и по-малко на прецизността. Знаем обаче, че дартса е и двете, които трябва да са поравно, за да има добър успех. Гледайки конкурентите си, участниците, които са в по-задни позиции, имат едно преимущество. Те видяха какво не трябва да правят, но също така и какво е хубаво да имат в предвид при тяхното участие. Разбира се, има и стрелички, които не докоснаха мишената, а се забиха в плоскостта зад нея. Но да караш мотор, да балансираш на него и да бъдеш прецизен в стрелбата си не е така лесно, както ни изглежда отстрани. Преминаха планираните игри за днес. Разбира се, в по-късните часове ще има програма, но каква е тя ще разберете само ако посетите един мотосъбор. До тогава ще е пазен в тайна. Ето как се чувстват някои от рокерите на събора и дали са доволни от всичко, което видяха досега като подготвена програма. Идвал ли си друг път на този мотосъбор? Не, за първи път. И с какви впечатления са за мотосъбора? Харесва ли ти? Според теб има ли много хора? Няма много по-пред. Но като цяло ти допада? Да. Харесва ли ти мястото, което организаторите са подбрали? Харесва ми, да. А ти преди малко ли дойде или гледа изпълнението долу на пистата? Не, сутринта дойдех някога, 10 часа. А гледа ли изпълненията? Участва ли в почетната обиколка? Не съм ходил. Паднах от онези дена с мотора и с колата дойдех днес. А по принцип харесват ли ти такива изпълнения с мотори, стънт изпълненията? Много. Значи си почитател на по-адреналиновите изпълнения? Да. Мартин Краски съм голям фен. А според теб важно ли се провеждат такива забавни игри, където всеки се забавлява, който иска може да участва? Да, много интересно. На един мотосъбор трябва да има за всеки по нещо. Да. А теб лично какво те очарова най-много на един мотосъбор? Срещата с приятели, игрите, тези изпълнения адреналиновите с мотори? Не, много с момичетата, кето е в басейна, това най-добре. Значи най-много ти хареса купона тук? Да. Значи да очакваме, че пак ще дадеш на този мотосъбор? Разбира се, да. А по принцип посещаваш ли други мотосъбори из цялата страна? Не е много. Когато имаш възможност? Да, когато имам възможност.
Идва ли си друг път на мотосъбор? Много пъти. Какво ти харесва най-много? Да разглеждаш моторите, да гледаш игрите? Най-вече игрите и моторите. Това е най-интересно. Кои игри са ти по-интересни? Тези, които са с мотори, които са на пистата, стънт изпълненията или тези тук? Най-много стънта. Това ти е най-на сърце? Да. А ти самия имаш ли желание, като пораснеш още малко, да правиш такива изпълнения? Не, защото е много опасно. Само ще гледаш? Само ще ги гледам, по-приятно е. Харесва ли ти мотосъбора? Друг път идвал ли си тук? Тук точно не съм идвал, ходил съм на други, този е по-голям. Значи ти харесва? Да. А очакваш ли да има толкова много хора или очакванията ти бяха малко по-различни? Не, напротив, всичко е точно както са на другите мотосъбори. Даже има повече дами, отколкото обикновено. А ти гледа ли почната обиколка, която се проведе, долу изпълненията, стънт изпълненията в града? Ние дойдохме днес всъщност, така че аз съм пропуснал първия ден, така или иначе. Те бяха днес на в обедните часове? Пуснал съм ги, да, определено. А според теб важно ли се провеждат такива изпълнения, за да може хората да видят всъщност колко интересни неща има на един мотосъбор? По принцип хората не смятат мотористите за човешки същества, така че всяко такова нещо е добре дошло според мен. А защо това негативно мнение, че хората имат такова мнение за мотористите? По принцип ходя пеша, карам колело, мотор и кола и в момента, в който съм на едно от тия 4 неща, другите за мене ми пречат. И всички са така. Просто сме българи. Въпреки това хората трябва да се убедят, че на един мотосъбор си е просто едно приятно изживяване. Ти самия какво ти харесва на един мотосъбор? Всички са приятели. Мога да седнеш на всяка маса, да пиеш една бира с непознати хора, да си излезеш душата и да не се притесняваш, че някой ще ти каже какво правиш тук или нещо такова. Значи да разбираме, че това е едно място, където човек се чувства свободен, чувства се сред приятели, дори хора, които не познава. Да, точно това е идеята. А според теб важно ли да има игри, които да се провеждат по време на мотосъбора, за да могат хората да се забавляват? Да, дори да няма никакви награди, това просто е достатъчно интересно да си стоим и да го гледаме. А би ли участвал в някоя игра? Да, обаче нямам достатъчно опит на мотора още, за да се опитам. Не е хубаво това, че все пак имаш реална представа, че нямаш толкова много опит на мотор. Да, естествено. Трябва ли всички хора, които отскоро карат мотори, да се съобразяват спрямо опита, който имат и когато карат? Всеки отговаря за себе си по принцип, но аз имам някаква изградена представа и смятам, че да, човек трябва да внимава. И въпреки, че в повечето случаи мотористи умират, защото някой друг прави грешка, все пак ние трябва да правим всичко възможно да не се случва. А теб лично какво най-много те кефи и започна да караш мотори? Различното усещане, адреналина, 30-те години, такива неща. А вярно ли, че това усещане, което мотора ти осигурява, нищо друго не може да ти го даде? Не, има и други неща. Винаги има алтернативи, но това е една достатъчно ефтина и достатъчно приятна алтернатива. След всички тези приятни впечатления, които имаш за мотосъбора, да очакваме ли, че отново ще те видим на този мотосъбор? Да, определено. Така приключи 7-ият национален мотосъбор, организиран от Мотоклуб Пирински вълци. Видяхме един наистина по-различен мотосъбор и се надяваме следващата година тук да има още повече хора.